Най-честият въпрос е дали може да се гледа докато се шофира. Да, може, но не го препоръчваме. Ако искате да гледате TikTok, Netflix, YouTube или телевизия на вашата кола, тогава това устройство е за вас. Имате на разположение 17456 интернационални канала, като 177 от тях са български. На игрища една седмица преди Европейското първенство. Има меню, в което може просто да смените прозореца и да използвате това, което сте ползвали последно. Никакъв начин. Както имате и програмата, която следва. Подценяване в отделните срещи, което означава. Всички устройства, които предлагаме, идват с 2 години гаранция, както и 30 дни право на връщане. Ако не сте удовлетворени, просто го връщате и ние ще ви върнем всяка една стотинка.